Здравейте! Вчера ви казах, че ще си говорим за Пригожин и ето днес, още от обяд, започваме да си говорим за Пригожин и за опита за преврат, който той направи в момента в Русия. Първоначално трябва да подчертаем, че това не беше планувано като опит за преврат, защото в съобщението, което публикува той, се говореше за оставката на военния министр Сергей Шойго и на генерал Герасимов, и за това, че иска да ги види, но вече нещата тръгнаха в друга посока след реакцията на руския президент и след като категорично цялата държавна машина застана срещу Пригожин. Какво може да стане от тук нататък е трудно да се прогнозира, но все пак ще се опитам да ви разкажа поне какво имаме до момента като информация. Започвам с най-важното докъде са стигнали войските на Вагнер. Нямаме твърди потвърждения. Последното в момента на заснемането на видеото, което видях, е, че се намират на около 20 км от град Воронеж, от който до Москва има магистрала за около 500 км. Те ще са в състояние да стигнат до руската столица. До момента нямаше данни за сблъсъци между войските на Вагнер и редовната руска армия, както и структурите за сигурност и Росгвардия, която е събрана да се противопостави в момента срещу това, което прави Пригожин, но те първо ще видим докъде ще се развият това, което имаме като информация за сега, е, че по време на придвижването по магистрала М4. Колоната на Вагнер е била обстреляна веднъж от военни хеликоптери и за сега се говори за три свалени хеликоптера от страна на наемниците. Като една от машините е хеликоптер Ми-35. За него е потвърдено, защото се появиха и кадри в Телеграм с горящата на земята машина. За сега се твърди, че пилотите са оцелели. Пригожин излезе с заявление, в което обяви, че 25 000 негови войници са готови да умрат, за да постигнат целта си. За момента, както казах и в началото, тя не бе смяна на правителството. Той не говореше срещу Владимир Путин, но след изказването на Владимир Путин, вече нещата изглеждат по друг начин. Путин излезе по телевизията около 11 часа българско време и обвини Пригожин в това, че е започнал военен метеж и че по този начин поставя цялата руска държава под опасност. И съответно каза, че всички виновни за тези действия ще бъдат наказани. Същевременно изрази уважението си към Войниците на Вагнер, които са загинали при превземането на Соледар и Артемовск, но в нито един момент не каза нищо за евентуална амнистия, което според мен е един много важен сигнал и ни показва в каква насока ще се движат нещата от тук нататък. Просто за пригожени хората около него, командващите на групата Вагнер, вече няма свободен ход. Те няма къде да отидат, защото няма да могат да избягат на Запад, понеже там са търсени и ще бъдат съдени по обвинения в престъпления срещу човечеството, а също времено в Русия ще бъдат съдени за държавна измяна. Това, за съжаление, поставя цялата ситуация на съвсем различна основа. И тази основа е гражданска война. Въпросът е каква е подкрепата за Пригожин. За момента голяма част от населението по-скоро поддържа властта. Това, което излиза като данни от проучвания, които се правят в момента, те естествено не са достатъчно добре направени и не са представителни, но говори за 75% от руснаците, че подкрепят президента Владимир Путин. В същото време разбирате, че останалите подкрепят Пригожин. И това, което видяхме до момента, говори за наистина много сложната ситуация сред военните най-вече, защото голяма част от тях предпочитат да не воюват с Вагнер и са склонни да се предадат. Въпросът е кога ще се стигне до сраженията, защото аз съм сигурен, че вече от тук нататък няма шанс и ще се стигне до сражения. По принцип, с тези сили, с които разполага Пригожин, е малко вероятно да бъде проведен успешен преврат. Още повече, че преди 10 минути с обращение излезе и лидерът на Чеченската република, Рамзан Кадиров, който категорично също застана на страната на правителството на Путин и обяви, че изпраща свои войски срещу Вагнер. От тази гледна точка вече трябва да сме наясно, че по-скоро Вагнер са в по-тежката позиция и че от тук нататък, ако те успеят да се доберат до Москва, ще се стигне до много тежко вътрешно военно стълкновение не мисля, че има някакъв разумен вариант за изход от тази ситуация, защото по всичко личи, че правителството е решило напълно да се разправи с наемниците, а те нямат какво да губят, защото за тях няма да има никаква пощада. Това е една от големите грешки, според мен, която правят в момента в Москва, че не призовават самите войници в подразделенията на Вагнер да се откажат от настъплението в замяна на тяхната сигурност. Та или иначе, това, за което ние в момента нищо не знаем, е до каква степен има поддръжка на този опит за преврат в службите за сигурност. За сега нямаме информация за това. Те първа ще се разбере в момента, в който войските на Вагнер достигнат Воронеж. Твърди се от британското разузнаване, че те вече са там. Нямаме потвърждение от руски медии, от руски телеграм канали, че те са успели да влязат в града. Това, което знаем, че се намират в няколко села близо до града и не е ясно дали оттам нататък ще продължат на север, най-вероятно това ще бъде техния ход, защото е изключително важно в момента да се опитат да стигнат до Москва, за да могат да овладеят центровете на властта. Друг е въпрос е до каква степен тези центрове на властта могат наистина да бъдат овладяни. Аз съм по-скоро скептично настроен, че би могло да се получи нещо такова почти всички военни командири, включително и генерал Суровикин, който бе много близък до Пригожин, се обявиха за прекратяване на опита за преврат и се обявиха срещу него. Нещо, което е съвсем логично с оглед на това, че те са военни, че са положили клетва за вярност към президента и конституцията и съвсем логично ще се опитат да застанат на страната на правителството. Това, което ме кара да смятам, че нещата не са толкова прости и не можем веднага категорично да заявим, че преврата е обречен на неуспех, е факта, че Владимир Путин говори с Александър Лукашенко, за да го увери, че нещата са под контрол и за да получи вероятно евентуална подкрепа от страна на Белорусия, ако в крайна сметка всичко излезе извън контрол, защото е много вероятно и това да стане. В момента никой не е сигурен дали военните части, които са разположени по магистрала М4, наистина ще се обърнат срещу Вагнер или ще се откажат и ще минат на страната на преврата Това е нещото, което за сега не е ясно. Обществото се разцепи. Това се вижда много добре. От картините, които се появиха от град Ростов на Дон, който в момента е под контрола на Вагнер. Там много от хората молят войниците на Вагнер да излезат от града, за да не бъде той бомбардиран от редовната армия. Но също времено има и страшно много, които ги подкрепят. По стените се появиха надписи срещу Шойго и в подкрепа на Пригожин. Което говори за това, че в Русия категорично има много сериозни настроения, които стоят зад по-силната ръка, зад подхода, който показва Пригожин. Знаете, от доста време говорим за напрежението в армията, за това, че наемниците действат по различен начин, че те се опитват да намерят различен подход. Който е за бързо и рязко приключване на войната в Украина, а правителството в Москва категорично търси различна гледна точка, търсят вариант за излизане до преговори. Тоест, тук става дума за сблъсък между тези, които искат бърз и силов край на войната. И другите, които търсят преговори, за да могат все пак да запазят част от живота, който имат. Защото, знаете, говорихме и за това, че и Шойго, и Лавров имат прекалено тесни връзки с Запада. И цялата останала група, както олигарси, които стоят зад Путин, така и от самата президентска администрация, са тясно свързани с Западния свят и естествено не искат пълното прекъсване на връзките с Запада. Тоест, в момента виждаме сблъсъка между радикалните, които търсят силова победа в войната и тези, които са по-скоро склонни да се договорят с западния свят. Тук, в тази група, се намира и президента Путин. Тоест, от тук нататък, ако Пригожин вземе властта, можем да очакваме, че ще се стигне до един доста по-страшен сценарий по отношение на войната в Украина. За сега, как се отразява този опит за метеж на бойните действия в Украина? За момента фронта на Руската федерация все още удържа и аз подозирам, че ще продължи да бъде по същия начин, защото там за сега няма пренасочване на бойни части към вътрешността на страната. Командирите, които се грижат за войната в Украина, продължават да правят всичко това. Много засилени ракетни удари имаше срещу Украина през тази нощ, точно най-вероятно с ясната идея, че предстоят вътрешни сблъсъци и за да може за известно време да бъдат блокирани възможностите на украинските сили да. Активизират своето настъпление по фронта, докато се разбере какво ще стане в Русия. Предполагам, че събитията ще се развият изключително бързо в рамките на този ден, и ние ще сме неясно с крайния резултат. Някъде късно вечерта или най-късно утре вечер ще бъде вече категорично ясно дали ще са успели да се справят с бунта на Пригожин и Вагнер. Ако до тогава Властта на Путин не успее да се наложи. Това означава гражданска война за Русия. Това означава един много страшен сценарий, който е страшен не само за Русия, но за цяла Европа, защото въобще не е ясно какво ще стане. И ако западните анализатори в момента говорят, че това е един много удобен момент за успех на украинското настъпление и за. Преобръщане на ситуацията в Русия, трябва да ви кажа, че това е един много страшен момент за целия свят, защото просто не сме наясно какво може да стане, защото не сме наясно кой ще стигне до контрола върху ядрените оръжия на Русия и защото въобще не сме наясно, ако започне една гражданска война, това не означава автоматично. Победа на украинската армия по фронта, това не означава автоматично и разпадане на Русия. Това може да означава много различни неща. Така че от тук нататък събитията е трудно да бъдат прогнозирани. Все пак смятам, че вероятността за успех, поне към момента, за този преврат, воден от Евгений Пригожин, изглежда сравнително по-малка, защото той е с ограничени сили 25 000 души но това са професионални войници. Въпросът е дали тези, които ще се изправят срещу тях, ще са достатъчно мотивирани, за да ги спрат. От друга страна, е трудно да прогнозираме дали вече при влизането в Москва войските на Вагнер биха могли да се справят. Това зависи отново от мотивацията на тези, които стоят срещу тях. Както казах, все още нямаме данни за въоръжени сблъсъци между службите за сигурност, между Росгвардия, между редовната армия и войските на Пригожин в момента, в който се стигне до такъв сблъсък, тогава вече ще знаем какво става и на къде ще тръгнат. За съжаление, много вероятно да се стигне до такъв сблъсък и за съжаление, както ви казах, руското правителство постави ръководството на компанията Вагнер в позиция, в която те няма какво да губят. Единственият им вариант е да успеят да влязат в Москва и да установят контрол върху държавата. Ще следим събитията много изкъсо, Днес със сигурност ще имаме по-късно още едно видео, така че следете канала. Въпреки, че през последните месеци спряхме да публикуваме във Фейсбук, през този ден вероятно ще правим чести публикации там, за да ви информираме за това до къде са стигнали войските на Пригожин и как върви развитието на всичко. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, Утре ще имаме предаване на живо и явно е ясно коя ще бъде основната тема. Имах желание тя да бъде малко по-различна, но това е. Отново ще сме фокусирани върху Русия и войната в Украина. Гледайте ни до скоро.